Топ 5 зодии, които винаги ще бъдат до вас. Овен. Може да е избухлив, но никога не прощава предателство. Ако ви допусне до сърцето си, Овенът ще бъде до вас в най-трудните моменти. Телец. Изисква честност, но и самият той е верен. В трудни моменти можете да разчитате на Телец, който ще пожертва време и пари, за да ви помогне. Везни. Изглеждат несериозни, но всъщност са много състрадателни. Обичат безусловно и са готови да изчакат, но не търпят агресия и жестокост. Скорпион. Интровертен и страстен, но верен на близките си. Не давайте поводи за ревност и Скорпионът ще ви подкрепя безусловно. Козирог. Цени традициите и предаността. Верен партньор, готов да помогне на приятели, дори след години. Спазвайте същите ценности и никога не го предавайте. Последвай за още зодиакални факти.